Продължаваме напред със среща номер 11. Сега ще поканя тук на ринга нашата красива асистентка с шампионския пояс. Скъпи приятели, аплодирайте много силно Еми! Пояса е на ринга, защото предстои матч в защита на този трофей. Двубой с международно участие, който е по правилата на Макс 1 в категория до 65 кг. Правилникът в стил Макс 1 включва кикбокс, удари, ММА, ръкавици, позволяващ захващане и хвърляне, но без право за бой на земя. Продължителността на двубоя е 5 рунда по 3 минути. Искам да аплодирате боеца от синия ъгъл, Мариус Тимофти! I make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck with you. I'm a boss to a worker, bitch. I make bloody move. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you know where I'm at. You know where I be. You in the club just to party. I'm there, I get paid a fee. I be in and out them bands so much I know they tired of me. Honestly. Скъпи приятели, сега аплодирайте много силно състезателя от червения тъгъл. Симеон Наковски! Шампионът по кикбокс на Република Молдова. Участник в няколко елитни бойни организации. Аплодирайте Мариус Тимофти! Негов опонент в червения ъгъл на ринга е представител на носителят на шампионския пояс на Макс Файт в стил Макс 1. 31 годишен боец, завоювал 12 шампионски титли на България във всички стилове. Медалист от международни турнири в стил К1 с 11 победи на професионалния ринг. Моля, подирайте силно Симеон Наковски! Рефер на двубоя е Руско Турманов Роко. Аплодисменти! Аплодисменти!
Време е за ко-мейн ивента на вечерта. Симеон Маковски се изправя срещу Мариус Тимофти. Стилът е Макс 1. Знаете малките ръкавички. Виждате. Много по-ефективни са всички попадения с тях. Много по-тежко се усещат. Тръгва в атака Симеон Маковски. Опитва се да респектира съперника си с тези лоу-кикове в водещия му крак. Видя, че отвън ефектът не е чак толкова сериозен. След това пасира два лоу-кика от вътрешната страна на крака му. Ляво круше в главата на Тимофти. Пробва супермен пънч, но беше среснат от лявата ръка на Мариус Тимофти. Иначе виждате вече белези от лоу-киковете по вътрешната страна на лявото бедро на Мариус Тимофти. Стъпва буквално на пръсти. Свободно е движението на Симеон Маковски. Леко приближава се неусетно сякаш към съперника. Спининг бек кик опита тук Мариус Тимофти. Не случайно е шампион на Молдова, разбира се, по кикбокс, така че все пак не може да е станал случайно. Ясно чувате и инструкциите на Дани Илиев. Той също е въгъла на Симеон Маковски. Далеч беше при този опит за хайкик Мариус Тимофти, но след това коляното сякаш попада в лицето на Симеон Маковски и ако не греша дори разкървавява носа на Маковски. Трябва да излезе от там Симеон Маковски, не може да остане. Руско Турманов е категоричен, че е имало сигнал стоп, така че страхотна подкрепа за Симеон Маковски, който директно се насочва с левия крак към лицето на опонента, но пак е притиснат към въжетата. Трябва да излезе оттам. Не може да остане там. Ето че на свой ред успява да обърне развитието на двубоя. И над мощието. Чухте сигнала за оставащи 10 секунди. Дръпна се леко назад Симеон Маковски, за да си даде достатъчно време да се възстанови. Дани Илиев го съветва веднага да поеме дълбоко въздух. Опитва се да му помогне да възстанови. Ще ми се дочува сега какво казват на Симеон Маковски във ъгъла. И най-вече ми е любопитно да видя как той ще стартира следващия рунд, какво ще е поведението му в началото на рунда. Само да не заложи единствено на адреналина и на яростта Симеон Маковски, тъй като виждам, че точно това сякаш се чете сега по очите му. Няма търпение рунда да започне. Поздрав между двамата и те подновяват битката помежду си. Стъпва буквално на пръсти Симеон Маковски. Чухте как отекна лоу-кика от вътрешната страна на левия крак. Тук успява да достигне с пръстите на краката си Мариус Тимофти лицето на Симеон Маковски. Oh,
още един лоу-кик във водещия крак на Мариус Тимофти. И още един. Продължава да разглабя по атак, но водещия крак на съперника си Симеон Наковски. А на Дани Илиев вече му се иска самия той да влезе вътре в ринга. Не спира да кърви носа на Симеон Наковски. Да, всъщност доктора от другата страна на ринга. Да видим как ще обработят раната с дебелите тампони. Чу ми се, че Дани Илиев каза дайте и адреналин. Битката е подновена и още един лоу-кик. Вече на нищо не прилича водещия крак на Мариус Тимофти. Усеща се Тимофти за какво трябва да внимава. И тук вече е момента, в който Симеон Наковски може да настъпи с това, което е още по-голямата му сила, работата с ръцете. Лява круше, което разклаща сериозно главата на Мариус Тимофти. Пак е на същото място, на което всъщност преди малко беше наранен съд му. Добре е, че излиза този път по-безпроблемно. Удар в брадичката. Да продължава да бие лоу-кик с указанията към Симеон Наковски. Разбира се, че това е огромното му оръжие в момента. Не един и два пъти сме ставали свидетели на това как точно лоу-киковете променят всичко в една среща. Подканва Симеон Наковски опонента си да се приближи към него и забива още един лоу-кик във водещия му крак, но получи дясно круше. Вече започна да откача левия крак на Мариус Тимофти. Все по-трудно му е да стъпва на него. Ляв прав и крайна рунда за Симеон Наковски. Казвам за Симеон Наковски, защото този рунд беше по-скоро в негова полза. Ще успеят ли да спрат кръвотечението от носа на Симеон Наковски? Това е големия въпрос. 6-8 тампона вече изхъбиха. Лошото е, че кръвта не спира да шорти и то със всичка сила. Ето че кръвта спря, успява да поеме въздух Симеон Наковски достатъчно дълбоко. И сега е готов не просто за битка, сякаш че от това зависи живота му. Да припомним още веднъж, става въпрос за потенциални 5 рунда по 3 минути. 5 рунда. Просто вижте на какво прилича вътрешната страна от левия крак на Мариус Тимофти. Започва да вдига крака Тимофти, когато към него се е запътил Симеон Наковски. И въпреки това няма край. Няма край с тези лоу-кикове.
Да, все по-трудно, все по-трудно стъпва Марио Стимовти. Не сменя гарда. Явно не може да се бие в другия гард. Ляв прав в лицето на Симеон Наковски, който обаче отговаря с два, вече три лоу-кика. Забива още един лоу-кик Симеон Наковски. Изправя всички фанове тук около мен на крака. Едва стъпва Марио Стимовти с левия си крак. Единственото, което държи Марио Стимовти на този ляв крак е адреналина в случая, според мен. Ако спре за 30 секунди, може и да не успее да продължи след това. Виждате колко сериозни са нараняванията, вече са тъмно лилави. Какво ли му е в момента в сърцето и в душата на Симеон Наковски при цялата тази подкрепа пред собствена публика? Ще трябва още веднъж да бъде забърсано лицето, може би, да, на Симеон Наковски. Директно с лоу-кика в водещия крак на Марио Стимовти започва Симеон Наковски. Една от последните си, може би, комбинации за този рунд. Десет секунди. Да залъгва съперника с лявата ръка периодично, да я поставя пред лицето му, когато следва кик. Дали няма да видим изпълнение в стил Леон Едуардс срещу Камара Усман? Нещо подобно се случи там. Ето какво става, след като спре за повече от 30 секунди Марио Стимовти с наранения ляв крак. Вече едва стъпва на него. Вече знаят и Мовти какво го очаква. А ето е и тази комбинация, която по всяка вероятност очакваха в неговия ъгъл. Дясна. Точно Дани Илиев казваше дясната ръка горе и точно това направи Симеон Наковски, това дясно круше. Брутален шут в главата на Марио Стимовти.
Опитва се да прибере гумата обратно в устата си Тимов Тино. Вече е и ухото му е почти скъсано. Какво попадение беше това в главата на Мариус Тимовти преди малко? Дясно куше беше убийствено. Ако не беше този кървав нос, през цялото време кървящ, Наковски вече щеше да разпърчетосал Мариус Тимовти. Не, че не го разпърчетосва и сега. Щеше да е далеч по-убедителен. Ето, че вече и вдигането на кръка няма значение за Мариус Тимовти. Минута и 10 секунди до края на този рунд. Може би целеше и нещо друго с пускането на левия крак Симеон Наковски, тъй като зареждаше дясната ръка през това време. Неуспешен опит за ляв прав на Мариус Тимовти. Сега с дясната си ръка достигна до лицето на Наковски. Настъпи нещо Наковски. Броени секунди остават до края на този рунд. За дясно круше показват от ъгъла на Симеон Наковски. Има логика, при положение, че през цялото време вниманието на Мариус Тимовти е насочено към левия му крак. В отчаиващо състояние левия крак на Мариус Тимовти. Буквално на сантиметри от мене, така че мога да забележа. Ще успее ли да завърши до край срещата? Недвусмислен беше знака на Руско Турманов. Той си чакаше табелката за рунда. Само че почивката свърши, така че е време за една последна доза екшен. Поздрав, да. Ще може ли да довърши работата Симо Наковски и да изправи отново всички тези фенове тук на крака? Получава редица съвети от хората тук в зала Христо Ботев. Доста неприятен момент с кика в тялото, в лицето на Симеон Наковски. Още веднъж се опитва директно с палеца напред да атакува. Да, явно това ще бъде отбраната на Мариус Тимовти до края. Всеки път, когато Симеон Наковски се приближи до него, ляв право главата на Тимовти. На всичко или нищо влезе тук Мариус Тимовти. Струва ми се, че се натресе на левия лакът на Симеон Наковски.
Ето, че Инаковски му отговаря по същия начин. И забива дясната си ръка в лицето му. Все пак се извини Марио Стимовти за нечистите действия. Лява круше, десен лоукик. Вътрешната част от бедрото на левия крак на Марио Стимовти вече е черна. Подхлъзна се Симонаковски точно в момента, в който щеше да пробва къса комбинация. Поумори се и той вече, съвсем нормално. Това са колко лунда вече, без да спира да действа, без да спира да е активен Симеон Наковски. Майя Гери, двойно, тройно дори. Добър скиваш на Наковски в момент, в който Марио Стимовти се опита да го контратакува. И още един лоукик. И още един лоукик. Дясно круше. Няма отговор от Тимовти. Неточно изпълнение. Сигналът за оставащи 10 секунди. Далеч от истината беше Марио Стимовти. И заслужени аплодисменти за Симеон Наковски. Каква среща само направи Симеон Наковски. Може би една от най-добрите за него въобще. Нямам предвид като, само като крайно стечение на обстоятелствата, а най-вече като това как той преодоля трудния момент с разкървавения нос и до края помля от бой Марио Стимовти. И така, съдия номер 1, 50-46. Съдия номер 2, 50-46. Съдия номер 3, 49-46. С пълно единодушие победител Червен ъгъл Симеон Наковски! Още шум зала Христо Ботев за нашия шампион Симеон Наковски! Even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack, I wrote to the beat. Street rap like Cali weed, I smoke till I'm sleep. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried, I'm the truth. Since turn out the lights from the world-class wrecking crew. I'm still at it, after mathematics. In the home of drive-bys and acmatics. Swap meets, sticky green and bad traffic. I dip through, then I give you the DRE. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat.
Добър вечер на всички. Благодаря на всички, които ни подкрепяте, които сте тук, гледате, радват с нас. Благодаря на всички мои приятели, на моите спонсори. И мога само да ви пожелая следващата среща. Този човек, Антон Петров, който ще излезе на ринга. Хора по цял свят мечтаят да го гледат. Имаме възможност да се насладим тази вечер на наистина на един много класен състезател. Пожелавам победа на нашия брат Антон. Да живее България и само Левски! Fucking on your bitch, holding on my gun, yeah. Put the plug, I just ran through it.